Аз имам един любим израз. Човек в живота трябва да играе главна роля в собствения си живот, а не да гледа от първия ред. Много ще се радвам, ако черпанлии участват в създанието, в новото бъдеще на Черпан, заедно с нас, а не просто да гледат от първия ред, да ни намират кусури. Да, със сигурност ще бъркаме, със сигурност ще се припъваме, със сигурност ще падаме, но имаме енергията и желанието да се справим. Приоритет едно – инвестиции. Всички от вас знаят, че големия проблем на този град е безработицата. Да, Черпан има един плюс, който в изминалите години се оказа минус, защото ние се намираме на прекрасно място в центъра на България, на възел на две магистрали. Никой друг град в България няма този свой плюс, но ние сме само по на 20 минути от двата големи индустриални центъра, Стара Загора и Пловдив. С течение на времето обаче, с развитието на инвестициите в Пловдив и в Стара Загора, Черпан започва да става все по-интересен. Затова в следващия мандат, онова, което приоритетно ще правим, е да направим Черпан интересен за инвеститорите. Разбира се, сами няма да се справим, но имайки за гърба си областен управител, парламент, Министерски съвет, аз съм сигурен, че ще намерим верните решения. Имаме едно поделение с прекрасен терен, което ще искаме, говорили сме го и с Пламен, говорили сме го и с господин Христов, то да бъде дадено в собственост на общината и да вървим по примера на община Марица, на община Стара Загора, на община Казълнак, за да можем да предложим на бизнеса атрактивни терени. Аз идвам от голяма корпорация, това съм работил. Знам какво търси бизнеса, за да инвестира в един населен район.